Бам, какво правиш? Иди майката да снима. Телефонът се звъни. Моя? Окей. Не може ли по-разхвърлено да я кажа да ме снима? Елатка, ела. Не си да го... Ема, мами. Какво е сладко? Отиди там пред татя. Джати? Не го познавам. Джати? Кажи с бабе. С мамето към мамето. Мама тук, мама тук. Тики. Стоп! Стоп! Тежко да ме би стички. Тя зато имам бъдни. Таком бъдн. Бъдн. Ти какво беше някакво създаване на някакъв индиански танц на почувстването. Та-да! Уя! Хойя, ху! Поправи ни. Хойя, ху! Окей, аз ще... Извинявай, имам дрехи за оправяне. Иха! И ги размахва. Ей така, виж майка. Майка ти.